Аз съм Ива Еленова. За трети път срещам рак. Лимфом на Ходжкин. Последен стадий. Рак на лимфата и кръвта. Последните 2 години ставах все по-зле. Стигнах до момента, в който едва вървях 50 метра, без да спирам на няколко пъти, да се задъхвам. Спрях да мога да говоря нормално. Нямах сили. Не можех да дишам. Трудно се движех. Дори на едно изследване ми казаха, че капацитета на белия ми дроб е само 42%. И че ако падне с още няколко процента, трябва да бъда на кислородна бутилка. Дори вечер, когато си лягах, се чудих дали ще издържа нощта и това, което предстои, ако се събудя утре. Последните 2 години опитах много терапии, много методи. Имаше много надежда и вяра. Някои от тези терапии ми помогнаха малко, а други помогнаха на много хора. Но нито едно от тези неща не беше моето чудо. Беше за други, но не за мен. Докато не отидах във Варна. След първите няколко терапии нещо се случи. Оттоците почти спаднаха изцяло. Започнах да дишам доста по-добре. Започнах да се движа нормално. И ако трябва да бъда честна, като отивах на първата терапия, тези 700 метра, които са от квартирата, която наех, до студиото, аз едва дишах. Спирах на 50-100 метра, едва дишаща, със сърцебиене, с усещането, че буквално ще умра. Точно така, както бях последните месеци, преди да отида във Варна. И знаете ли какво се случи? След първата терапия, когато тръгвам втория ден, за да ходя там, аз ги изтичах тези метри. Аз вече можех да хода, да се движа. Това беше мое чудо за първи път. За първи път. Аз повярвах, особено след следващите няколко терапии. Особено сега, когато се върнах след първия месец, в който направих курса, че това е моето чудо. Вече имам надежда за живот и всъщност, че има шанс да живея. Сега имам нужда от помощ, за да продължа обратно пътя към живота си. За съжаление, лечението не е по сила на мен и близките ми. Затова, ако можеш да ми помогнеш финансово или дори само да споделиш моята история, ще бъда много благодарна. Защото сега за първи път от много време виждам, че има надежда. Вярвам, че това лечение е моето чудо. Благодаря на всеки, който може да ми помогне то да стане реалност, да се върна в живота здрава, по-силна, помъдряла, променена. Благодаря ви.